по-хубави двигател. Защото в момента трябва да си кажи далеко от това. Точно. То трябва да прави пумата само да насочи паската с травата. Идеята е подпреме само за момент, за да мога да влезе двигател. Възможно най-напред там, където може. Така? Не ми тежи. Не мога говоря с човек. Как да стане? Дигам. Той свърши, той не звъни вече. Не бе, в момента е на линия човек. Малко да звънне, пусни. Те от това бързане да е. Само, звънете само по малко, моля. Не, защото тук тръбичките и то... Така, сега стой. Значи го трони. Само откъде.